ляво, дясно, готово. Тук е важно да се каже, че когато наберете така известна дистанция от началната кърфичка, е хубаво пак да подкрепяте от време на време, по-лесно се плете. За да стане тук точно, нали, здраво и на вас да ви е по-лесно нататък с плетката. И така, продължаваме. Дясно, ляво,